Здравейте с вечерната сводка от 4 октомври и да поздравим всички рожденици. Може би това ще стане традиция. Днеска има няколко много любопитни новини от фронта. Започвам с първата. Имала е комбинирана атака срещу Крим. Първото е обстрелян с противокорабни ракети Нептун. Бях ви споменал, че тези ракети са доста по-различни от нормалните ракети или ракети въздух-земя или Хаймарси и така нататък, за които руснаците вече ги свалят и веднъж Нептуна успя да пробие. Но това веднага беше забелязано от украинци и от руснаци и именно за това в момента ги обстреляха с Нептуни пак, с противокорабни. Само че явно руснаци са взели мерки, защото свалиха Нептуните. Моментално след това една група от един катер и 4 хидроквадроцикла, това е нещо като, представете си го, голям военен джет, малко по-различен, най-просто казано, са тръгнали да атакуват Ностър Ханкут и са били заловени един пленен има от руснаците, над 10 убити, другите са обърнали в бягство. През цялото това време, естествено, натовски безпилотник е наблюдавал събитията и целеуказал. Тоест, те са се опитали да правят комбинирана атака, като са използвали уж най-слабите места на руснаците, а именно бързина, мобилност, факта, че ще пробият с тия, ще ги наричам джетови, нали? Условно казано, и факта, че ги обстрелят с Нептуни. Нищо от това не се е случило, руснаците са взели мерки. Кой е интересният момент? Интересният момент е, че ако си спомните, от няколко месеца ви говоря, че всичко това е абсолютен пиар, което те го правят и целта е пиар. И именно заловения пленник от руснаците това нещо го потвърди. Той е дал показания, тия показания вече са из мрежата, нали, удара по групата също е по мрежата, снимки. В смисъл, никой не го отрича. Всичко това, което ви го казвам, го има и в руски, в украински медии, в западни медии. Нали, тук няма как да се спори така ли е, не е ли така. Пленения боец е дал показания, че всъщност целта на тяхната група е била да слязат в Крим, да забият украинското знаме, да направят видео и да направят снимки. Сега искам просто да се замислите. Значи тук са впрегнати ресурси за милиони долари. Имаме комбинирана атака. Имаме използване на десантна група на ГУР. ГУР, това е главно управление разведки, нали? Главно разузнавателно управление. Имаме целеуказване от самолети на НАТО. Искам да изчислите в долари целият този ресурс. Да не говорим колко хора са замесени и колко хора загинаха. В името на какво? В името да се направи една снимка или едно видео. Разбирате ли за каква лудост говорим? Да, пиар, окей, като се прави политика, нали, всички лъжат, всички правят пиари. Съответно, някой народен депутат, който е на 60 години в Шкембе, може да изглежда като 25 годишен с мускули и така нататък. Има фотошоп, има всичко, има пиар. Има лъжи, има измами. Но тук говорим за едно безумие, за нещо, за което се харчат милиони долари и което струва кръв на хора, за да се покаже на някой, че видиш ли, някой си бил в Крим. И като се покаже, че е бил в Крим, питам аз това как ще промени обстановката на фронта, как ще промени общо войсковия бой, как това нещо, тази снимка ще докара 1 километър повече или един по-малко. Защо ви ги казвам всички тези неща? За да видите каква вече уродлива форма е приела войната. Смисъл, уродлива в смисъл, че тези технологии, тези политически технологии, те просто нямат място нямат място на фронта. На фронта има място две неща. Военна логика и математика. Нямат място пиар специалисти, защото всичко се плаща с кръв. Това просто е едно безумие. И това ще продължи. Аз съм сигурен, че ще продължи. Защото в момента украинската армия се командва от офиса на президента. А там стоят пиар специалисти и специалисти по комуникационни стратегии и някакви други специалистки, нали, за които няма да казвам какви са. Идеята ми е, че това нещо наистина е просто, това е свинщина, както и да го погледнеш. Даже и за самите украинци е свинщина. Защото нищо няма да несе тази снимка. Това беше с удара по Крим, комбиниране и така нататък. Другото интересно е, че се е стреляли огромно количество безпилотници над стандартните области, Курска, Белгородска и така нататък. 31 безпилотника. Всички са свалени. Искам просто също да отбележите този факт.
Изстрелват са рояци безпилотници и руснаците ги свалят. До вчера не можеха. Днеска ги свалят. Тоест, тези неща се развиват с часове. Буквално с часове се развиват от страна на Русия. Другия интересен момент от фронта, забравя го, сега ще се сетя след малко, просто това за Крим малко ядосах се наистина, защото това е просто една безмислена смърт за една снимка, но ще сетя кой беше другия интерес. Да, сетих се. Другия интересен момент от фронта е, че на Запорожието ВДВ, това са въздушно-десантните войски на Русия, Запорожието в направлението оружайно е и около Токмак, ВДВ изненадващо рязко е контратакувало, смазало е цялото украинско настъпление и ги отхвърляло на 2 км. Разбирате ли, на 2 км? Значи до вчера най-голямото постижение на руснаци и украинци беше 50, 100 метра, 200 метра успех. Тук говорим за тотално смазване и отхвърляне на 2 км. Това контранастъпление е изненада за самите руснаци. Те все още не могат, значи в още никой не знае какво е това, дали е централна заповед, дали е тайна, знае какво се е случило. Но е факт, че те са отхвърляли на 2 км от тази линия от предни позиции. Като, отварям една скоба, боя в направление пак там Копани се води и то е ожесточен. Затова за мен това е нещо, как да кажа, това или е инициатива на командващия ВДВ, или започва нещо, което ще го наблюдаваме в следващите дни и то ще се разви. Но това е един много сериозен индикатор. Другото, което е, не може един цял корпус да тръгне и да влезе на 2 км. Това означава, че има развитие. И може би, за радост на всички, руснаци най-накрая ще тръгнат в сериозно, тежко контранастъпление и ще приключат тази война с най-малко жертви за двете страни. Тук вече аз лично не разсъждавам върху темата кой какво ще вземе, какво ще остане от Украйна и как ще остане. Аз разсъждавам просто да свърши тази безмислена касапница. Ясно е, че Украйна няма да съществува в този вид. Ясно е, че Черно море също няма да съществува. Всичко е ясно на всички. Другия интересен момент е, че на Артемовск, Бахмук, руснаците много сериозно са ударили с артилерия, с авиация и са разбили всички настъпващи украински части, не са продължили настъплението, в момента върви прегрупирани, води са позиционен бой, но аз ви казах, до няколко дни те там ще го ликвидират и вече нищо няма да се случи. Но по всичко изглежда, че ще ликвидират всичко навсякъде, с оглед на тези събития. И има още една интересна новина, с планираща бомба ФАП 1500, т.е. тон и половина, е ударен щаба, включително подземния щаб на групировка Солидар, т.е. на украинската групировка, която отговаря за цялото бахмутско-артемовско направление. Говорим централния щаб. И са унищожени абсолютно всички. И украински военни, нисши, висши и натовски. Всичко е унищожено. Говорим за щаб на армия, който тотално е унищожен. Това е много сериозен удар от към ресурс, защото тия офицери няма с какво бъдат заместени. И може би това оказало влияние на Бахмут и това със сигурност вече ще окаже влияние на другите участници от фронта. Така че с оглед на всички тези събития, които ви ги разказах, аз съм силно обнадежден, че руснаците ще започнат едно контранастъпление и може би до края на годината това всичко ще превърши. В международен план има така интересни неща. Например, води се някаква неистова борба. Вече целият Запад е разделен да помага ли на Украйна, да не помага ли на Украйна. Излизат много противоречиви сигнали. В Щатите се води наистина между естеблишмента борба. В Европа също се води борба. В Словакия дойде на власт Робърт Фицо, който си е абсолютен русофил и проруски настроен. Така че освен Унгария вече и Словакия ще създава проблеми на Европейския съюз. И в още ли нещата не вървят никак добре за западния лагер. Никак добре. И аз, като гледам какво се случва, си мисля, че по-скоро войната до края на годината ще свърши. Това е за сега от най-интересното от сводката. Утре мисля, че ще направя 2 сводки, защото има доста други събития, които просто не ми достига времето да ги разкажа. Довиждане.